5 причини да обичате да сте зодия Водолей. Не забравяйте да ни последвате. Номер 1. Нагласата ви да се движите по течението. Макар че стресът може да повлияе на другите, той не ви въздейства по същия начин. Номер 2. Вашият артистичен ум. Когато другите просто се наслаждават на изкуството, вие се вглеждате в неговия смисъл. Номер 3. Откритостта ви. Желаете да чуете истории и цените взаимоотношенията, надхвърлящи първото впечатление. Номер 4. Вашата решителна природа. Трудните задачи ви се струват лесни, когато се заемете с тях, тъй като намирате радост в тяхното изпълнение. Номер 5. Вашият характерен стил. Без усилие излъчвате хладнокръвие и носите изборите си с несравнима увереност, като винаги привличате вниманието.